здравейте на всички, аз съм Милио Радио на ръба с новия гост в студиото. Обещал съм ви, че има такъв и тази седмица. Е това. Да, здравейте, здравейте. Казвам се Фок, приятно ми е да съм тук. А що Фок? Кой ти го лепна? Защо не? Ами да ти кажа, честно, преди много години сам си го измислих. Имах разни смешни детски прякори и реших, че това трябва да бъде прекратено. И когато почнах да занимавам с хип-хоп, това беше около 99-та, просто ми щукна идеята Фоги. Първоначално бях така, а после благодаря на едни мои приятели, почнаха ми викат Фок всички, така се остава. Някои от предните, дето кажа, че са смешни, ще споделиш ли или? Ми, например, понеже съм голям фен на Wu-Tang, имаше ново квартално псевдоним, че Ugly Face Killa и разни други такива. Нали, главно за гавра, то. Знаеш как е, прякори, да. С тази цел се измислят повечето. Лапешка рава. Да, абсолютно. Добре, помниш ли кой ви запозна с негово величество хип-хопа? Кога и как стана това? Ами да, помня, 96-та беше. По принцип тогава тък ми бях закачен на метал, че слушах разни жици. Случайно ми падна първото нещо, което чух, някаква касетка на Гумени глави, дори не помня кой албум. Помня първата песен, която чух, Гуанта на мера. Стори ми се малко идиотска, обаче не щеше няколко дена по-късно, чух Bring the Ruckus на Wu-Tang. Като представя си нямах кои са Wu-Tang и от тогава просто любов от първо ухо, както се казва. А помниш кой ти даде тая касетка? Ами, помня, че един мой съученик в част под труд и техника имахме шиене. И докара касетката, пусна я. Госпожата беше много възмутена от лириките, обаче на нас не хареса. И от тогава си защит с хип-хопа? Абсолютно, да. От тогава хип-хопа е основният вид музика, който слушам. Слушам и друго, но хип-хоп нон-стоп. Не е случайно това. Знаеш, сега като гледам тук в камерката, има един филм Who's the Man, не знам дали си го гледал. Той е култов. Еми, не, много от новите хора, изпълнители не са го гледали, колкото и да е странно това. И в момента точно както гледам, много ми приличаш на Everlast във филма, а и гласът е драска като негове и мислех, че ще ми кажеш House of Pain в началото. Оу е, благодаря, благодаря. Нали малко по-сух съм от него. Еми, ти се вижда само до раменете в момента. Oh, yeah. Ама той там е доста сух между другото, не е както сега. В смисъл, той филм е 95-та и 4-та даже. Сега е много налял, сега направо е чао. Добре, а кои са нещата, които слушаше тогава? Артисти, обуми, лейбъли, колдове и така? В самото начало? Да, 90-те там. Ами, първоначалното бяха тия времена, помниш, 96-та, 7-та, дискове много рядко, по-скоро но, касетки. Но няма само касети. Големите зарибяваха на брейкденс и главно имах разни компилации с правени касетки, с хип-хоп музика, която брейкарите ми даваха реално. Mm-hmm. Много хора започнали по този начин. Иначе в началото баналните неща, Snoop, Dre. И как ти кажа, когато чух Wu-Tang, накрая разбрах кои са, тогава вече яко ходнах по Искал Страпа и винаги главно съм слушал него. Супер, само че бих сменил думата банални с класически, да ти кажа често, защото... Не, смисъл, под банални има преди обичайните, с които всеки е почнал, не това са имена, които дори хора, които не слушат хип-хоп, знаят. Класика, така, че... класика. Еми те знаят прелен хитове, смисъл, ние сега не говорим за имена. Ето, аз съм почнал с тях. Така ли? Еми да, как? Добре. Добре, е BG сме, ти си от Русе. Да. Кои са първите имена, които чу от твоя град пък, като изпълнители и кого гледа за първи път на сцена? Ами те първите са и кажи речи единствените по това време. The Drill, Фактмен, Черното Асо, Русенската секция, предполагам запознаци. Преди тях няма ли никой? Ами доколкото знам не. Имаше едно момче, с него запознах после, но той беше много underground. Той го правеше за удоволствие, по принцип хъски. Момчето той мисля, че беше първият русенски рапър. Реално. И след като на Drill, то не че и мина времето, тя сама реши да прекрати с музикалните си занимания и вече следващата генерация бяхме ние, които се занимаваха. Като цяло русенската сцена никога не е била особено известна през годините в България. Може би единствено Ван Сан ни е представлявана по... Нали... Но и той е след това. Да, той е малко по-късно. А помниш, кога гледа за първи път The Drill и Факта на сцена? Ами всъщност не съм ги гледал на сцена, голямата ирония. Запознах се с тях случайно, бяха отворили едно хип-хоп заведение още по ученическите години. Често хорех там, така започнахме да говорим, свързахме се, щеше да има общи проекти, но всичко се остана просто на думи, в крайна сметка. И няколко години по-късно с моите момчета вече почнахме малко по малко. Я себе си на сцена за първи път, да, като русенските артисти. Ами, а в Русия самата сцена няма ли често лайфове? Ами, самото начало, да ти кажа, не, към 2006-2007 нещата се освежиха малко, имаше доста добри лайфове. Тогава, не знам ли знаеш, но сай Fellowship имаше едно събитие, две части. Едното беше 2006, другото 2008. Тогава наистина най-добрите тогашни изпълнители от цяла България дойдоха. Имаше някакви луди партита, на второто имаше проблеми с полицията, много големи, от тогава вече като цяло там. А публиката как е? Публиката варира, да ти кажа. Хора?
Има, но самите русинци са изградили един много кофти навик, примерно да спият отвънка и да спият галончета, вместо да влява вътре, да забавлява с другите. Аз винаги много съм хулил сцената в Ромия сега поради тая причина и чест да ти кажа, последно време нещата не са се променили особено. А според тебе това ще е, защото нямат пари или защото са скатавки? По-малко от двете, че кажа, то самия характер на русинци е такъв, те са си деца вика гадни копелета. И в други градове се случва това, само да ти кажа. Да, забелязвам напоследък. Абе, то се е българска черта, ако можеш да минеш метър, ако познаваш охраната, влезеш без пари, е такива, може и да, 2 лева да е хода, ама какво да ги даваш. Да, е, което не е много окей. Макар че има и места, където не е така. Примерно миналата седмица със Сатила във Варна направихме едно общо участие. Наистина страхотна публика са хората е там, да. Просто те идват с желанието да се забавляват, да избухнат, това си личи. Нали, има хора, които вътре просто те гледат критично. Има и много студенти там от цялата страна и като цяло всяко лято има чужденци. Това обогатява и мисленето и така нататък. Да, това е една от причините вече да живея там, понеже няколко години прекарах в Русе, мъчих се да движа нещата, но просто по едно време това, което този град може да им предложи, се изчерпа и смених локацията. Сега се във Варна. Да. Е, екстра. Добре, кое е това, което най-много харесваш в звука и в бандите от онова време, за което говорихме преди малко, 90-те? Реално, златната ера на хип-хопа в световен мащаб. Ами за мен двете основни неща и тогава и сега винаги са били на първо място текста. За мен е много важно текстовете да имат някакви послания. Дори да е парти песен, извинявам се, дори да е парти песен или нещо такова, винаги за мен е било много важно в текста да има някаква заигравка, да има някаква идея, закачки, да не е просто някаква безсмислица. Другото много важно, което напоследък много се губи, е флоу. Всички гости, като говорим за това време, казват като плюс точно това, че по него време всички имат оригинален флоу и си играят много с това, което прави самата банда за Равеца и всеки е оригинален по един начин. Да. Тогава се раждат и Бонтъкс, и Утенки, и който да, се сетиш. Да, множество стилове, всеки се е мъчва да бъде иновативен, да не прилича на останалите. Да. Затова тогава това е бил начин да успееш реално. Ами, то по принцип е и риск до някъде, но от друга страна всеки е различен. Да, но реално тогава така хип-хопа се е развил много пластово, иначе. Точно това. Добре, айде да слушаме малко музика от това време и пак ще се лафим.